Колко трудно е да се организира сериозен турнир по какъвто и да било спорт в България. Оказва се, че това изисква много усилия, големи приятелски връзки и дълго убеждаване на спонсори. И все пак, първият международен турнир по лека атлетика в памет на изтъкнатия ни спринтьор Павел Павлов стана много добро за нашите стандарти състезание. Още повече, че организацията е почти солова акция на сина на Павел Павлов Георги, естествено не без помощта на Народната федерация и спонсори. Много от фирмите и от спонсорите не вярваха, че може да се организира такава работа и имаха съмнение дали всичко ще стане и ще бъде нормално. Но въпреки всичко, виждате, тук става състезание, въпреки времето. От времената на Народна младеж това първият турнир с такова масово международно участие и изобщо масово като участие. 122 човека станаха вече. И се надявам до година да видите тук много световни звезди. А иначе първото издание на състезанието събра повечето от родните ни атлети, които се подготвят за световното първенство след 20 дни в Осака. С най-добър резултат се отличи рекордьорът ни на овчарски скок Спас Бухов, 5,70 м въпреки студеното време. Той взе и голямата награда от 2000 лева. Другият ни топ атлет Николай Атанасов регистрира постижение близо до 8 метра в скока на дължина. 2 победи на 400 метра гладко и с препятствия взе Цветелина Кирилова. Носителката на 2 медала от Европървенството за девойки Инна Евтимова спечели 100 метра с 11,64 при силен насрещен вятър. 5 победи за чужденците, най-авторитетен бе успехът на вице-шампионката на Европа в щафетата 4 по 100, британката Аника Онуора на 200 метра. Първият турнир бе много добър за нашите стандарти. От тук нататък предстои много работа, за да се постигнат големите цели. Надпреварата да се утвърди в Европа и по света.